Само след 6 месеца на власт кабинетът на Кирил Петков беше свален след вота на недоверие. Световните медии отбелязаха, че управляващата коалиция е загубила мнозинството си заради споровете за бюджетни разходи и спора за вдигане на ветото на Република Северна Македония. Какъв сценарий може да се напише от случващото се на политическата сцена у нас и какво ще е неговото продължение? Разговаряме сега с сценариста и писател Александър Чобанов, на когото казваме добро утро. Добро утро. Какъв сценарий може да се напише от това, което се случва сега? Ами, доста е динамичен, интересен, изпълнен е с съспенс този сценарий, който наблюдаваме, но лошото е, че сценаристите са най-слабото звено в този парламент, се оказаха. Под една или друга форма, сега да не посочвам имена, но това, което е важно за добрия сценарий, освен да има начало, среда и край, е да има ясно посочени кой е протагониста, главния герой, нали, кой е нашия герой и кой е лошия, кой е антагониста. Виждаме ли ясно изразено? Ами да, вече така, мисля, че и доста голяма част от обществото успя да... За тези, които бяха объркани в предните избори, когато не беше ясно сега точно кой от коя страна е, за какво се бори, за кого да гласуваме. Сега вече е доста ясна картината. Имаме една част от парламента се е заявила категорично в каква посока ще действа и другата, която ги свали. Това ли правят? Такъв ли е подходът на всички партийни, за всички партии да си създадат враг, за да могат да мобилизират своя електорат? Не. Това не е подходът. Част от хибридната стратегия е да размиват постоянно, да размиват този образ на антагониста, на лошия, да не е ясно дали Доган е скрит някъде отзад, дърпа конците, дали един човек от диванчето взима някакви решения. За тях е много важно да не се знае, да няма антагонист. Колкото по-размито е ситуацията, по-добре за тях на едни избори. Но в случая, когато... Затова съм много щастлив, че антагониста вече е видим. И ако го разделим на една холивудска трилогия, този сценарий, то се превръща в, нали, първата част, може да наречем Нова надежда, Междузвездни войни. Втората част е Империята отвръща на удара, която гледаме в момента и се надяваме третата част. Краят не е отворен сега? Какво сега предстои? Предстои завръщането на джедаите, ако ходим в... ако се движим в тази логика. Междузвездни войни. Бяхте ли на протестите? Бях и така, първия ден като че ли беше достатъчен. За мен лично говоря, и беше достатъчен да видя тази енергия, която е съвсем спонтанна. Не... Първият ден говорим след... След оставката на Никола Минчев. Това беше доста показателно, като, как да кажа, че нашето поколение не спи и няма да се остави тук така всеки да си вее коне в парламента или където и да било. Сега мисля, че за всички последващи стъпки от тук насетне всеки ще трябва много да внимава, особено дори Румен Радев, когато ще трябва да съставя служебен кабинет, най-вероятно съвсем скоро. Това трябва да е много прецизно изчислено, за да не възбуди отново масата да се озуват пред президентството. Така, за мен е чест, че ни не цитирам Кирил Петков изказването му в изминалия ден. Той вече дефинира своите врагове. Сякаш, че смъкнаха правителството ни Бойко Борисов, Ахмед Доган, Делян Пеевски. Но виждаме и допълнителен нов герой, нов персонаж, който до сега не беше толкова спреган като име, Елеонора Митрофанова, руският посланник в България. Е да, ако продължим в стилистиката на Междузвездни войни, там имаше един... Във всеки от епизодите има един човек, който стои някъде скрит и управлява злото. Това е сложна геополитическа тема. Аз по-скоро към сценариите, по-ентертеймент насочен съм. И тези, как да го кажа, геополитически заигравки в момента не мисля, че насочват
верния фокус за обществото ни. Ясно е, Митрофанова е там от първия ден и тя сега, мен лично, ако питате, тя много ме дразни и аз изобщо не харесвам. Говоряки за госпожа Митрофанова, сега ще покажем една буря, която се излива в момента. В този момент, докато говорим в буквалния смисъл, огромна буря наистина над София. Виждаме Цариградско шосе, но и тук при нас на летището абсолютно същата. Това сега ли вали? Точно сега е в момента. Да. Може би на нашите микрофони леко се чува един шум. Той е точно от бурния падащ дъжд. Може би не трябва да сягаме твърде много така външнополитически играчи. Да, не знаем. Не, нека си ги засягаме. За мен, аз пак казвам, за мен лично Митрофанова е руското посолство, руската агресия, това всичко е абсолютното безумие на нашето време и това трябва да бъде, не знам, аз ако имах възможността, бих я, ако бях министър-председател, отдавна бих я изгонил от страната ни. Не знам как се случва това на сега сценария как ще продължи от тук нататък при едни нови избори? Какво ще се случи? При едни нови избори? Четвърти сезон на сериала. Много трудно е да се предскаже. Аз се надявам така нашето поколение и това гражданско общество, което се събуди, да успее да съхрани тази енергия, да се запазим за изборите и много ясно да си спомняме този ден, вчерашния, в кои хора свалиха, кои партии свалиха кабинета, защото заглавието не е правителството падна, а правителството беше свалено, нали, от конкретни политически партии и да знаем кои сте. Стигна обаче тази енергия, градската енергия, към тези хора, които видяхме вчера зад Народното събрание до Александър Невски, хора, които са с очевидно съвсем различен бит, със съвсем различна реалност. Не мисля, че са толкова много. Те са първо са платени всички, които присъстват там на тия протест. Те идват с автобуси, организирани. Сега не може някой да ме убеди, че симпатизанти на ДПС и Възраждане ще дойдат органично заедно. От другата страна пък имахме другият за правителството, който беше по-скоро шествие, а не протест. Да. И имахме от двете страни. Така че подкрепа. Там, според мен, може би ще има някакво събуждане на електората на тези по-крайно левите слугите на госпожа Митрофанова, как ги наричат, вече не знам. Със сигурност има повод за сценарий, това, което ни очаква. Да, но аз се надявам да гледаме завръщането на джедаите. Добре, благодарим ви много за Александър тази разговор. Александър Чубанов, сценарист и писател в нашето студио.